Рандъм клип с елементи на закопчаване на картуша в последния момент. Да видим сега от осмицата. Това беше изключително сложно изпълнение. Шаолински бекфлип. Има време за още скокове. 20 секунди. Пусна. Няма да го разпъне. Зареди Бизуар от Франция. Брато, видяхме, че си много добър на уитбове, за да ги върви сега, защото губиш точки. И така започва да тече времето. Времето за дабл-оп изпълнението. Ето тук са си взели тиксо, ако случайно почна да ми говоря глупости, да ми запечатат устата, нали? Знам ли аз вас, германците? Ей така! Пожелавам на всички да имат смелостта на Реми Бизуар от Франция! Хайде ни! Хайде! Това е той! Истински шоумен! Можем да ги да чуваме! Мощни лезвата! Аплодисменти! Дай сега за този блок, за онзи блок и за всички блокове от тук до младост 4! Естествено, че няма да ви пропусне! Саша направи едно салто без мотор! Мексикано! За вас ръкавицата на Реми Бизуар, за мен моторчето! Хайде, Реми, хайде! Ето, и за вас! Ръкавицата е много ценен трофей, момчета! Това е като на една дама шартиера! Очила! Кой няма очила? Брато, дано да караш мотори! Аплодисменти! Реми Бизуар от Франция! Абсолютно сериозно! Congratulations! Трябва да отидем в Шигор, да. Ти искаш да ходя на този скок. Аз не искам да ходя на този скок. Мразя този скок. Айде, Реми! Брато, аз не мога да обичам така като тебе, бе! I feel what Remi for the Bulgarian people. Yeah, you guys are doing a good crime. Thank you very much and still be loud, very loud. Бъдете шумни, бъдете весели, бъдете щастливи. Аз мога да ви спея на песен на френски, но да видим как ще станат нещата. So here is France, here is Spain, the mountains, and the